Здравейте, приятели! Събуждам се тази сутрин и заразправям на моята приятелка, на моята любима, какво виждам. Не твърдя, че бях горе в небето, но може би е било така, защото в момента, в който си отворих очите и почвам да й разказвам. Представи си, виждам устройството на човек, разделен на три по гръбначния стълб. От седмия шиен прешлен, за който са заловени ключиците, обърни внимание на думата ключ, нагоре седемте шийни прешлена, седемте цвята на дъгата и над последния шиен прешлен атлас, за него е закрепена главата, черепа или божествения космос. Учителя казва, че тези 7 шийни прешлена плюс главата илюстрират божествения свят. А от ключиците надолу започват 12-те гръдни прешлена. От тези 12 гръдни прешлена захванати излизат 12-те ребра, които от гръбнака отзад извиват се напред и се захващат за гръдната кост. И това учителя ги нарича ангелските светове. Гърдите, ангелските светове, там са белите дробове и сърцето, зад гръдната кост. Под 12-те ребра, нали, там има 13-то плаващо ребро и там е диафрагмата. Диафрагма, фрагментирано тялото на две, диафрагма, горен свят и долен свят. Т.е. торса е разделен на две. 12-те ребра обхващат ангелските светове, белите дробове и сърцето. 12-те апостола и Христос също може да се приеме. А пък долната част под диафрагмата е корема на човека и тазовото дъно. Знаете, тазовото дъно, като пеперуда е костта, сакралната кост отзад на таза. И там за таза са захванати 9-те кръстни прешлена и над тях са 5-те поясни. 5-те поясни. Значи, горната част на червата, черния дроб, далака, пикочен мехур, стомах, всичко това е, може би, не съм толкова убеден, е захванато в тази област, която е 5-те поясни прешлена, и долната част вече влиза към тазовото дъно. Така че човешкото тяло разделено на три. Чрез диафрагмата се разделя торса на долна и горна част, като горната част над диафрагмата са, пак казвам, 12-те прешлена. 12-те гръдни прешлена, 12-те ребра. До тук добре. Това е устройството на човек. Но как функционира? И какво общо има паневритмията с тези човешки функции? Това и разказвах, това виждах. Казвам и така. Значи с 12-те упражнения, от първо до 12-то упражнение в паневритмията, човек оформя 12-те ребра на космоса. Кои са те? Значи имаме три вектора, които поддържат Вселената. От центъра, ако разгледаме тези три вектора, от центъра, където те се пресичат, стават 6 отсечки. Нали? От центъра нагоре 1, от центъра надолу 2, от центъра 3, 4, 5 и 6.
6 отсечки. Обаче, в центъра е седмата точка. Обаче, ако го разгледаме сега по този начин, от центъра нагоре, и то леко като дъга, нагоре и надолу, става 2. Надолу, нагоре, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Това са астрологичните 12 знака, 12 дома. Така че това са, чрез тези 3 вектора, по този начин, както ги описах, това са 12-те зони в Вселената. И от първо до 12 упражнение в паневритмията ние изиграваме устройството на гърдите, на ангелските светове. При 13-то упражнение ние отвътре излизаме навън. Те, които са били вътре към музикантите, чрез 7 стъпки излизат навън. 7 пъти влизат вътре и 7 пъти, нали, прави се едно такова движение като змии, Ида и Пингала около окръжността. И това го видях все едно планетата Уран в даден знак, да речем Козирог. Слънцето, понеже знае се, че Уран минава за 84 години колелото, следователно горе-долу престоява около 7 години в един знак, а това означава, че Слънцето 7 пъти застава в опозиция на Уран и той отправ става ретрограден. Следователно може да се приеме, че 13-то упражнение от паневритмията има пряко отношение към планетата Уран, преминаваща през Козирог, и затова това упражнение е дадено на българите от Великия Учител, за да може именно българите да преминат в епохата на Водолея първи с помощта на своя учител. Следователно, Козирог е знакът на България и си представете Уран в Козирог и си представете как Слънцето 7 пъти отправо го прави ретрограден, а това погледнато по един мистичен начин, ретроградността на планетата е все едно тя влиза надолу, след това нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре. Това е като една синусоида. Влиза в подсъзнанието, излиза към свръхсъзнанието. Влиза в подсъзнанието, излиза към свръхсъзнанието. Така че 13-то упражнение буквално в прав текст може би ни илюстрира как съзнателните българи чрез планетата Уран, господарят на Водолея, биха могли да се подготвят и да застанат на прага на епохата на Водолея. След това влизаме вече в епохата на Водолея и от 14-то упражнение, следващите упражнения, 14-то мисли, право мисли, 14-то, 15-то, 16-то, 17-то, 18-то, 19-то, 20-то, 21-то, 22-то, не, всъщност обърках. След това са 5 поясни прешлена и 9, значи 14 упражнения още. 14 упражнения, точно така. От 14 до 27 са следващите 14 упражнения, които извеждат човекът от неговото минало, когато той е бил в райската градина, горе в гърдите, и го въвеждат долу в червата, за да придобие някаква опитност в трудни условия. И на 28 упражнение кундалини, защото говорим за съзнателната енергия кундалини на човека, се забива в дъното, както се казва, и казва: до тук взех каквото взех, сега да пребъде Божият мир, да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца.
Тоест от тук ние вече се връщаме обратно в нашите сърца, т.е. в ангелските светове, и там започваме да играеме слънчеви лъчи. 12 лъча се правят задължително, 12-те ребра, 12-те меридиана и започват слънчевите лъчи, т.е. да се оживотворява наново енергията, която е била спусната надолу и изгубила част от своята вибраторност. Така, с слънчеви лъчи ние отново оживотворяваме себе си и се подготвяме за още по-интересното, следващото, последното упражнение, пентаграм. С пентаграм има една Саша Тодорова, художничка, която беше открила и го беше изнесла пред Българската академия на учените, пред ИНГА по-скоро, Интердисциплинарна гражданска академия, беше изнесла този доклад за това, че с пентаграм, сакралната геометрия на упражнението пентаграм, структурите на упражнението пентаграм представляват на синусоида кардиоид. Кардиоид енергията на сърцето. А кардиоида прилича, като се създава кардиоида, буквално се вижда как се създава точно ето този символ, сърдечния символ. Потърсете го този доклад в Google и ще го откриете, на Саша Тодорова, сакралната геометрия в паневритмията. Титаничен материал. Пред мен един от старите братя се разплака и каза, че тази душа повече няма да се преражда. Взела е матуритетния си изпит, дори само заради това откритие. Наистина е гигантско откритие. Мисля, че е направено преди 20 години и не знам до ден днешен дали всички хора от братството знаят за това титанично откритие, което праща паневритмията в една нова вселена. А всъщност паневритмията е свалена от онази вселена и стои над нас. Сега, продължавам. Когато с пентаграмата ние създадем този кардиоид, ние вече сме готови след това да навлезем в Божественото царство. И мислено ние навлизаме в него и какво виждаме? Виждаме, че над паневритмията стоят 12-те апостоли в етерното царство с Христос. 12-те апостоли с Христос стоят над паневритмията и се опитват да уловят много множество риби на брой 153. Напомним в Библията, когато Христос възкръсва и известно го време го няма с апостолите, апостолите се опитват да уловят нови последователи с мрежите си, ментални, астрални мрежи, но те не успяват, защото се съмняват в себе си, защото се страхуват, че учителя ги е напуснал. Но той се появява и казва: какво правите? И те му отговарят: учителя, опитвахме се цяла нощ, т.е. по време на Кали Юга, нощта, да ловим, но не можахме. Христос казва: време е, сега е новата епоха. По мои думи хвърлете мрежите си отдясно. И те като го послушаха, уловиха много множество риби на брой, и то едри риби, на брой 153. Какво означава това? Това означава, че паневритмията, съвършената паневритмия, сега почвам да говоря за това, което виждах, когато си отворих очите, съвършената паневритмия, над нея стоят 12-те апостоли и Христос и очакват Светия Дух да се спусне и с мрежите си да улови много множество риби. Та те са 12 лъча по 12 човека, 144 човека. Това е съвършената паневритмия. От 144 човека. А в центъра задължително 9 музиканта, илюстриращи 9 сефири на Кабала. И продължавах да си лежа и да виждам и да разказвам на любимата какво виждам, а то беше, че при съвършената паневритмия в бъдеще
ще има точно определен брой 144 човека, но на хората, родени на първи, ще бъдат изключителни експерти на първо упражнение. Те ще извадят есенцията на смисъла, дълбоко скрит в първо упражнение. Така както аз сега ви илюстрирах от 1 до 12, какво представлява ангелските светове, 12-те ребра, от 14, нали, 13 е излизането навънка в ада, за да придобиеме нова опитност. И от 14 до 27 са следващите упражнения и на 28 се връщаме отново в сърцето. Или това илюстрира кръвоносната система. Тоест, паневритмията има за цел да одухотвори, да вдигне вибрацията на нашата кръв и тя да стигне до всички части на тялото и да събуди всички клетки. А клетките ни илюстрират абсолютно всички хора по земята. Така. Връщам се на това, че на първо число тези, които са родени на първи, ще трябва да са експерти на първо упражнение. Смисъла, формата и съдържанието на първо упражнение. Родените на втори, второ упражнение, родените на трети, трето упражнение и така до 28 упражнение, първият цикъл. Родените на 29 са тези, които трябва да се превърнат в експерти на слънчеви лъчи. Родените на 30 трябва да са експертите, които извличат смисъла, формата и съдържанието на пентаграм. И на 31 или числото на българина го нарича учителя, числото 31 е числото на българина. Родените на 31 трябва да са онези, които са експерти на музиката и на музикалните упражнения. Да извадят смисъл, форма и съдържание. Експертна оценка. Само при такава съвършенна паневритмия, играеща се от съвършенно отдадени на своята експертиза хора, биха предизвикали 12-те апостоли Христос да стоят над паневритмията и да спускат мрежите на Светия Дух, за да уловят всичките 153 едри риби. При една единствено изиграна такава паневритмия от съвършени хора, горе и долу биха станали едно. Апостолите и Христос биха се изявили. Светия Дух би слезал за тези 153 човека и връзката небе-земя би била осъществена. Това виждах, това и разказах и се опитах и на вас да ви го илюстрирам. Знам, че ще има много въпросителни, но най-важното е, че това, което успях да видя и сега за първи път изразявам, е достатъчно ясно от един първи преразказ. На времето, това е финал, на времето Стамен Стаменов го заведох за първи път на Рила на Мусала. Той никога не се беше качвал на Мусала. Аз му бях водача, който го отведе на Мусала и преживяхме смъртна опасност. Една огромна буря ни затисна и бяхме мъртви. Буквално Светия Дух ни спаси и той започна да ме уважава неимоверно много, защото той ми каза: Кириле, аз бях умрял, ти ме спаси. Защо ви го разказвам това? Защото след като той преживя с мен това и той ме уважаваше и преди това заради ума ми, но след преживяното ме уважаваше изключително дълбоко заради волята ми, волята за живот, която ни спаси в тази тежка, супер тежка буря в планината, който не е преживявал, не знае. И той вече беше изцяло отдаден на връзката между нас. И когато се прибирахме на следващия ден, на последващия ден всъщност след преживяното, времето беше хубаво, снега по долните части на планината се беше стопил и
спомням си, като ден днешен вървиме, имаше си трева, това беше есенно време, имаше си камъни, т.е. снега се беше оттеглил. И аз се спирам и казвам: Стамене, искам да спра за малко, пипам камъка и му разказвам история. После веждам се да пия вода, при второ спиране край реката, пия вода и му разказвам нещо. И за трети път прегръщам дърво, спираме се, прегръщам дърво и му разказвам нещо. А той много бързаше, за да се появи на телевизионно предаване. Знаете, Стамен и Кобрат Томов си имаха телевизионни предавания. Едни от най-гледаните от духовните общества по това време. Някъде около 2000 до 2003 година. Това е периода, за който ви говоря. И аз бях дясна ръка и на Кобрат Томов и на Стамен Стаменов в този период. От 2000 година до 2003 година. И тогава Стамен бързаше за телевизионно предаване и въпреки това, като му казвах: спри, Стамене, да ти разказвам нещо, той чинно стоеше и ме слушаше. И накрая, като ден днешен си го спомням, пред 20 години са минали, ръката му затрепери и казва: Кириле, ти днес постави в малкия си джоб, постави всичките ми 3000 феномена. Той имаше в своето сдружение 3000 феномена. Аз се усмихнах и го попитах: Стамене, какво съм направил толкова? Той каза: от 3000 феномена, най-вече ясновиждащите, когато те свалят послания, обръщат очи и почват да говорят несвързано. Всички до един, няма нито един ясновидец, който да сваля за първи път откровение, което да звучи ясно и логически обвързано. А ти разказваш притча, вижда се, че за първи път се докосваш до даден предмет и изваждаш архивната история на това място. Той назова каква способност духовна е това, но аз не запомних. Има си точно име: човек да положи ръка върху камък, върху дърво и да извлече информацията, която е записана на камъка или на дървото във връзка с миналото. И ти го правиш съвършено перфектно. Тази моя способност, скъпи приятели, се прояви и сега. Аз за първи път виждам това нещо, за първи път го разказвам така и вие сте свидетели дали не беше ясно. Ще има въпроси, но от тук нататък мисълта ми ще се развива и ще става все по-конкретна за величието на паневритмията, за която учителят е казал, че ще се развива в следващите не столетия, а хилядолетия. Т.е. човешката мисъл ще разбира за изключително титаничните върховни качества на упражненията, когато човек ги играе, в какъв театър играе всъщност и как се свързва с космическите светове. Всяко едно упражнение по-отделно има дълбок смисъл. Циклите от първо до 12 упражнение, след това 13-то преминаване от ангелските светове в адовите, след това до 28 упражнение да стигнем до тазовото дъно, да изровиме бисерната мида, т.е. житейската опитност, която душата не иска да извлече. И след това от последния прешлен, където кундалини спи 3 пъти и половина на вита, да отскочим нагоре директно до сърцето, което се прави при 28 упражнение. После да влезем в слънчеви лъчи, в гърдите, да има 12 лъча, олицетворяващи 12-те ребра. Да наситим с слънчева вибраторност ангелските светове, за да се подготвим. След това през ключиците, нали, ключа Свети Петър, нали, да изкочим към главата. Тоест, осъзнавате, че паневритмията е танцът на хората, на ангелите и на боговете. И днес това бе илюстрирано в някаква степен пред вас. До скоро!